Цял ден се храня като модел на Victoria's Secret. Ако ти е интересно какво едат те и как ще чувствам аз, гледай това видео. Здравейте всички! В днешното видео аз ще се храня като модел на Victoria's Secret, по-точно като Romy Straight. Май така се произнася нейната фамилия, не съм сигурна. Така че днешното видео е вдъхновено от нея и ако искате да разберете какво ядат модели на Victoria's Secret и как ще се чувствам аз, хапвайки само такава храна, продължавайте да гледате това видео. Always start my day with hot water with lemon. Както и Роми, аз вече от няколко деня изтискам сок от целия лимон обаче в топлата вода и го изпивам преди закуската на гладна. Така че ще го направя пак и днес. Да взимам лимон. Чупиме се тази сока изтисквачка и се чуди да ни купя ли нова, може би по-добра, защото тази беше от не знам колко години и вижте какво стинало с нея. И не работи ти като тази част отдолу, която се слага, нещо стана, така че ще правим ръчно. Роми каза, че е хубаво да пиете такава напитка в рамките на 15-20 минути, т.е. да не го изпивате набързо, а да разтягате удоволствието, така да кажем. Така че аз сядам и почвам да отговарям на вашите коментари, съобщения и така нататък. И през това време ще пия моята лимонна напитка. So now it's time for breakfast, and as you guys know, it's my favorite part of the day. Нейната закуска доста прилича на моята. Дори вчера ядох овесена каша с фъстично масло и боровинки, само че тя слага малко по друг начин банан. И освен това слага семената чия, тиквени семки и годжи бери. Така че сега ще направим по нейния начин и ще видим дали ще ми харесва. Ето и всичките съставки, които ще използвам за приготвяне на кашчика като на Роми. Овесени ядки, тя каза 40 грама. Кокосово мляко. Тя правеше без, но каза, че може и така, така че аз ще го сложа малко. Семената чия. Тук са ми смесени годжи бери и тиквени семки. Малко боровинки. Половинка от банан тя използва. Фъстично масло и канела. Ще добавя малко кокосова напитка. Към кашата добавим и банан. И постоянно бъркаме. В своята каша Роми добавя различни неща. Така, започваме с годжи бери и с тиквени семки. Чия сид. Боровинки. Канела. И лъжичка фъстично масло. Ето и финален резултат. Надявам се да ми бъде вкусно. Време е да опитам. Ще разбъркам всичко, за да получим хомогенна смес. Изглежда добре. Никога не съм яла каша с тиквени семки с годжи бери. Не е много сладко, но доста приятно и заради семената чия се едно грискаш нещо. Приятна каша. 2 hours later. Okay, it's snack time. Strawberries, and I love to pair it with almonds. Както и при Роми, при мен вече минаха 2 часа след моята закуска и ще хапвам ягоди с бадеми, както хапва и тя. Сложих си малко пресни ягодки и малко бадеми. По принцип за себе си не бих избрала такъв снак, тъй като няма почти никакъв протеин. А за себе си бих направила някакъв скир по-добре, дори да е безвкусен, с малко отново ягоди и може би даже ядки. Но тъй като днеска ям като модел на Victoria's Secret, значи ще ям това. He brought me home. And then he said the cab goodbye. Време за обяд. Както и Роми, ще правя тости с авокадо. Нямам тостер, така че хляб ще сложа на грил. Тук ми се приготви яйце, както и при нея. И също така, вече се намачках авокадо. Ето. И когато тости ще са готови, ще сложа на една филия, както и Роми, малко хумус. Грилът е готов, така че слагам филиите. Честно казано, вече съм малко гладничка. Заради тези ягоди и бадеми не се наситих достатъчно, така че нямам търпение да го хапна това нещо.
Така, моите филийки са готови. Слагам малко хумус на едната от тях. Авокадо и на двете филийки. Също така тя използва и чили флейкс. Лицето ми се получи малко странно. Ще го направя така. Пак е окей. И също така, тя каза за някои семки от диня или нещо такова, аз такива нямам. Обаче, намерих нещо друго, конопено семе се казва, така че ще го сложа малко и от него и ще видим дали ще ми харесва такъв тип обяд. Ето как изглежда нейното ястие и как изглежда моето. Хайде да го опитам вече. Ще започна с едва. Вкусно! Съчетание на хумус с авокадо никога не съм пробвала до сега, така че възможно, че такъв тип обяд ще включа и в моят режим. A few moments later. I'm gonna go for some carrots, cucumber and hummus. И аз си направих зеленчуци с малко хумус, чай и сега ще го хапвам. Нали, бебче? Знаех. Малко ми се струва, че липсва протеин в този снак. Може би бих сложила по-малко хумус, по-малко зеленчуци, но бих добавила едно яйце или нещо пак с протеин, защото вече наистина имам навик във всяко едно мое дохапване да има някакви белтишини. Но днес е така. Ти няма да идеш, аз знам. So I finally get to try HelloFresh. It's different recipes where you can pick from, so you come home and all your groceries are in your fridge. Време е за вечеря. И както видяхте в видеото на Роми, тя поръча специална доставка с един рецепт. И аз реших, защо пък и аз да не го направя. Слава Бога, в София има това нещо. И сега ще разберете какво съм поръчила и какво ще имам за вечеря. Ето и торбичката, която пристигна, а вътре има кутийка. Всичките им опаковки са от екоматериали, което е супер готино. Хайде да видим какво има вътре. И... Та-дам! Вау! Вижте, тук има рецепта. Всичко е описано как да направиш точно това ястие. Хартия, лимец. Галета, виждам тук зехтиин, малко магданоз, червена чушка, тиквичка, лимон, морков, репичките, босилек. Това е, предполагам, рибката. Аха, тук не е само рибка, тук има много неща. Има грах, каперсите, масло, пармезан. Вижте даже как беше опаковано и самата рибка. И ето е абсолютно всичките продукти, които ще са ми нужни, за да мога да приготвя рибката. Ето как трябва да изглежда моята рибка. И всичко това е от Cookettes.bg. Според мен това е страхотна идея, ако, например, нямате време да се обикаляте и да търсите всичките нужни съставки за определено ястие. Много лесно поръчвате всичко ви доставят и го готвите сами. Време е да започвам да готвя, затова взимам рецепта. Тук е подробно написано всичко. Активно готвене, общо готвене, трудност, подготовка, какво ви е нужно. Така. Значи активно готвене е 35 минути, общо 45. Трудност – лесна. Сложи тенджера с вода на котлона да загрява. Добре, подготвих тенджера, слагам. Следно нещо – измий хубаво лимеца със студена вода за около 1 минута. Така, имам лимеца, сега ще го измия. Вижте в какви опаковки всичко идва. Когато водата е завряла, слагам сол и лимеца. Аз започвам да подготвям билковата коричка. Сега ще започна и с базилек. И каперсите. Така, следващата стъпка е да настържа вътре кората на лимона. Мисля, че толкова трябва да е достатъчно. Следващата стъпка е галетата. Ето са галетата. Сега е време всичко това да разбъркаме. Ето сега вече мога да пусна фурната да се загрява. Морков обаче се нарязва малко по-различен начин. Аз нямам точно такъв уред.
така че ще използваме ето този. Същото правим с тиквичка. Трябва да подготвя рибката. Ще я нарежа на по-малки парчета. И започвам да я вкусявам с сол, пипер и лимон. И всичко това и на другата страна трябва да направя. Така, сега върху филетата ще сложа и сместа. И за да се получи хубаво коричката, трябва така добре всичко да притисна. Изглежда доста добре и вече е време да я слагам в фурната за 15 минути. Започваме и последната стъпка. Тук сега ще правим ризотто. Сложих зистин. Сега слагаме и чушката. Сега е ред за грах и за тиквички. Добавям репичките. Сега слагам и маслото. И хубаво разбърквам всичко. Сега сложих пармезан, виждате какво се получава. И магданоз. Ето и рибката с хрупкава коричка. И сега ще сервирам. Готова съм да хапвам. Много ми е интересно как се получило и сега ще опитам. Чувствам се като шеф. Направо много вкусно се получило. Нямам думи. Аз ще си хапвам и ще се включа веднага след това. Според мен Cook@BG е страхотна инициатива и както виждате, те имат най-различни рецепти. Ето, например, и моята рибка. Както виждате, тук е описано абсолютно всичко и има описание какво съдържа всяка кутия. И както виждате, има и десерти, така че ако имате деца, може да приготвите някой десерт заедно с тях. И специално за всичките мои последователи Cook@BG предоставя отстъпка 10% с промокод VICTORIA10. Кодът ще важи до края на април. Хапнах си вече, много беше вкусно наистина, много ми хареса и особено ми хареса процеса, защото всичко беше подготвено. Не беше нужно изобщо да мислиш какво трябва да слагаш, всичко беше описано стъпка по стъпка, така че наистина много ви препоръчвам да опитате това нещо, особено сега на карантина. Това може да бъде много интересна като игра даже, може да направите това нещо с вашия приятел или приятелка, или дори с децата, имате и рецепти за десерти. Аз лично бих искала да опитам и другите им кутии, защото много ми хареса самият процес. И да, както вече казах, имате и отстъпка до края на април с код VICTORIA10. И това е за днес. Надявам се да ви било интересно да гледате това видео. Лично на мен ме беше много интересно да се разнообразя малко моето меню. А може би ще правя нещо подобно отново. Напишете ми в коментари и задължително оставете ми палец нагоре, ако ви хареса това видео. Ще се радвам на обратната връзка. И не забравяйте да се абонирате за моят канал и да натиснете на камбанката, за да не пропускате новите ми видеа. А аз отивам да монтирам това видео. Скоро ще се видим отново. Целувки и чао-чао!